Превъзходството на Христос Томас Мантън Пета проповед Той е и глава на тялото, т.е. на църквата. Той е началото, първо роден от мъртвите, за да има първенство над всичко. Колосяни, глава 1, стих 18 Този стих също е посветен на Христовото величие и превъзходство, доказано в три аспекта – Чудните благословения, на които може да се радва падналото създание за момента, са разкрити в стих 14. Превъзходството на неговата личност като предвечния единороден Божи син, разкрити в стих 15, потвърдено и от ролята му на Създател в стих 16 и Крепител в стих 17 на всичко съществуващо. Превъзходството на неговото служение, стих 18. Забележете, че непосредствено след достоинството на неговата личност, най-същественият факт, изтъкнато от апостол Павел е височайшата позиция на Христос като глава на църквата. И тук Христос е представен с още една, различна титла – Изкупител. Същият Бог, който ни е сътворил с божествената си мощ, ни е спасил по милостта си. Той ни е създал от нищото и ни е възстановил от окаяното положение на отпаднали от него грешници – след като авторът е изявил истината за всеобщото значение на Христос за света и църквата, насочва вниманието си конкретно към Неговата роля за тялото Христово. Божият син не само превъзхожда ангелите и всички създания, той е и глава на църквата. И всичко покори под нозете му и го постави да бъде глава над всичко за църквата. Четем в Ефесяни глава 1 стих 22. Христос е вседържителят на света, но по силата на неповторимата му и удивителна връзка със своя народ, той е и глава на тялото, т.е. на църквата, той е началото, първороден от мъртвите. Този пасаж разглежда характеристиките на Христос, свързани с отношенията му с църквата. Той е главата, началото, първородният от мъртвите. Глава на тялото, т.е. на църквата, където става дума за две съотносителни понятия Главата и тялото. Главата е Христос, тялото е църквата. Главата е най-важната телесна част, най-забележителната по своята същност, значение и местоположение. Относно нейното естество, тя е височайшият престол на душата, център не само на нерви и ситива, но и на паметта и разума. Нейното положение тя се извисява най-близо до небето в сравнение с останалите телесни части, което естествено предопределя тяхното отношение на уважение спрямо нея. Това е подходяща аналогия за Христос, който в качеството си на единороден Божи син превъзхожда несравнимо църквата по отношение на естеството си. Що се отнася до служението, той притежава пълното съвършенство да изпълнява функцията на глава за немощно и нуждаещо се тяло като църквата – всички съкровища на премъдростта и знанието на главата са на разположение на тялото, според Колосяни, глава 2, стих 3. Тя е извор на живот и благодат за всяка телесна част, според Йоан, глава 1, стих 16. А относно неговото местоположение, той царува в небето заедно с Отец. Оттам съзира нуждите на тялото и излива потребната за всичко благодат. Църквата като тяло обозначава общността от вярващи и призовани от Бога. Като съвкупност те са тялото Христово, а всеки отделен вярващ е част от това тяло. И вие сте Христово тяло и по-отделно части от Него. Четен в 1 Коринтини глава 12 стих 27. Независимо, че съществуват многобройни християнски общества – те принадлежат към това единствено, съвкупно Христово тяло, за което свидетелства 1 Коринтини глава 12 стих 12. Защото както тялото е едно, а има много части, и всички части на тялото, ако и да са много, пак са едно тяло, така е и с Христос. То е главата и многобройните и различни части на църквата са единното Христово тяло – Невидимата църква от истински посветени християни е духовно тяло, съединено чрез вяра с главата им Христос и помежду им с връзките на любовта. А видимата църква е едно обществено тяло, свързано с главата Христос и помежду им чрез външния так на сключването на завет с Бога и искрената изповед на всички спасителни истини. Всички членове се подчиняват на един цар и глава, на едни и същи закони, Божието Слово – на едни и същи тайнства и заедно с сънаследници споделили привилегиите на благовестието. Началото Той е източникът и началото на обновлението. Същата позиция, която Христос притежава в природния ред, притежава и по отношение на благодата. Той е началото и на сътворението и на изкуплението. Той е творецът на усъвършенствения, обновен свят началото и краят на новото, както и на старото създание, според Откровение глава 1 стих 8. Той е назован началото във връзка с живота по благодат, а със следващият епитет, първородният от мъртвите, относно живота на слава. Назован е първородният преди всяко създание, а сега първородният от мъртвите, според Откровение 1 глава стих 5, защото всички възкресени от смъртта са новородени – затова и Възкресението от мъртвите също се нарича обновление. Четем в Матей глава 19 стих 28, а в Деяния на апостолите глава 13 стих 33, апостол Павел цитира пророчеството от Псалм 2 стих 7 във връзка с Христовото Възкресение. «Ти си мой син, аз днес те родих». Казва се, че нещата съществуват след като са разкрити, проявени. Сравнете Римляни глава 1 стих 4 – а по дух на святост беше обявен с сила като Божий Син чрез Възкресението от мъртвите. Възвестен е фактът, че Исус Христос е истинният, Всевечен Божи Син и глава на църквата. Така и осиновението на вярващите ще стане ясно с Възкресението им, защото Творението с усърдно очакване копнее да види откриването ни като Божии синове. Четем в Римляни глава 8, стих 19, също и в стих 23. И самите ние въздишаме в себе си и очакваме осиновението си, т.е. изкупуването на нашето тяло. Резултатът от това, за да има първенство над всичко, и по отношение на духовното състояние на църквата, и в творението, и естественото състояние на света, за да бъде той първороден между много братя, четем в Римляни глава 8 стих 29. Да бъде глава на църквата е заслужена почетна позиция, присъща само на Христос. Какво представлява църквата, начало на която е Господ Исус Христос? Общност от хора, призовани от света по Божията, действие на благодат, съобразно целта на Божият избор, съединени с Христос чрез вяра и святия дух и обвързани взаимно чрез връзките на любовта, които получават опрощение за греховете си и обновяващата благодат и така наследяват вечния живот. Нека да внесем известна яснота по това определение. По силата на Божият призив от човека се заражда вяра, която го съединява с Христос, а по този призив се основава на Божието избраничество. Резултатът от това единение е опрощението на греховете, а логичното последствие от това общение с Христос е спасението или вечният живот. Цитираният стих определя като църква именно тази общност от хора. Думата църква се употребява в различни значения. Първият и най-разпространен смисъл се свързва с горе описаната общност от хора и всеки отделен вярващ, който по Божието благоволение е или ще бъде призован от положението на паднал грешник в състоянието на благодат, за да сподели вечната слава на нашия Господ Исус Христос. Това е църквата на първородните, чието имена са записани на небето, избраното потомство, царското свещенство, святият богоизбран народ, преселен от тъмнината в чудната светлина, за да принася вечна хвала на своя достопочтен Бог, както четем в Първо Петрово, глава 2 стих 9. Тази църква и в по-широк и в по-тесен смисъл е Божието царство, тялото и невестата Христови. Но една е гълъбицата ми, съвършената ми, тя е едничка. Четем в Песен на песните, глава 6 стих 9. Това е едно стадо или паство, принадлежащо и водено от един пастир. Според Йоан, глава 10, стих 6. Затова Йоан, в глава 11, стих 52, пророкува, че Христос ще умре, за да събере в едно разпръснатите Божии деца. Второ. Тази църква се състои от две части пътници и достигналите до небето воюващата и триумфиращата църква. И двете принадлежат към Божието семейство от когото носи името си всеки род на небесата и земята. Четем в Ефесяни, глава 3 стих 15, също и Колосяни, глава 1 стих 10. Тази част от Божият народ, намираща се на небето, ликува победоносно заедно с своя Бог, а Божиите чада на земята продължават да воюват с греха, света и сатана. Трето, Воюващата църква е поставена на второ място, когато се причислява към целокупната световна църква, защото разпръсната по цялата земя, тя обхваща всички, които принадлежат на Христовото стадо и са въдворени в различни паства, за които и Бог и самите те знаят, че са част от Христовото тяло и Неговото царство. Тя често и осъзнателно се нарича невидимата църква, защото макар и Божи народ, нейното съществуване и искрената посветеност на членовете й се възприемат с духовния взор на вярата, а не с физическите очи. Тази църква и Божие царство, макар че още се намира в света, не е от света, нито се забелязва и разпознава с естествените сетива, защото посветените на Бога вярващи носят Божието царство вътре в себе си. Четем в Лука, глава 17, стих 20. Светът не ги познава. Техните събратя не ги познават, но Бог познава своите си. Четем във второ Тимотей, глава 2, стих 19. Четвърто. Световната видима църква макар членовете и да са поели по истинния път и да се намират в центъра на много стълкновения, сред тях има също лицемери, които изповядват вярата, така както в един голям дом има различни съдове, едни за почетна, други за непочетна употреба. От тях се формира една външна, разнородна, произволна маса, която също се нарича Вселенска световна църква прилепила се към истинските осветени християни, намиращи се сред тях, които са същинска част от Христовото духовно тяло. Писанието често сравнява царството с мрежа, пълна с хубава и лоша риба, според Матей глава 13, с харман, където има и зърно и плява, с нива, където сред житните класове растат и плевели, според Матей глава 13, стихове 24 и 25. Така понятието «целокупна световна църква» Има различни значения и аспекти. Пето. Съществуват отделни църковни общности, където се изпълняват тайнствата или църковните служения и се изливат даровете на благодатта, като например църквата в Коринт, в Кенхрея, в Галатия, в Рим и прочие. Никой от тези отделни църковни общества не обхваща всички вярващи или Божии избраници, така че единствено чрез него да бъде възможно и достъпно спасението на човешките души. Целокупната църква на земята може да остане в единство и цялост, дори ако някои от отделните църкви са в опадък или напълно унищожени, както често се е случвало. Наистина е тежък грях да се превъзнася изключителността на дадена църква или деноминация, като отхвърляме Спасителната благодат и общение с Христос във всички останали, и съвсем неоправдано е определена църква да претендира за върховна власт на другите. Църквата се нарича тяло в два аспекта. Първо свързването в едно на всички части. Както всички телесни части и органи съставляват едно тяло, оживотворявано от душата, така и в духовното Христово тяло всички части съставляват едно единствено тяло, оживотворено от общо жизнено начало, което е Христовия дух, съединени с връзките на любовта и вярата, и всички заедно покрити с една и съща кожа изповедта на вярата в Христос. Това, което е душата за човека, формата за предмета, живота за тялото или съотношенията за сградата, Същата роля и значение в целокупната Христова църква има единството и общението на отделните части, заедно с главата. Какво е човек без душа, предмет без форма, тяло без живот, частите на сградата без пропорции и спойка? Човекът ще е само труп, а постройката развалина. И така, лишете църквата от единението и общението и Иерусалим ще се превърне в Вавел, Ветил в Ветавен – и вместо живот ще царува смърт, и вместо спасение вечната разруха и погибел. Това е единственият начин всички произлезли от един да се върнат отново в един, и всички, и всеки по-отделно, да притежават всичко в един, и накрая да се наслаждават на един, т.е. на Бога, като свое висше благо. Горкони. Без неотменното единение с главата и между отделните части ще господстват гневът, проклятието и вечното унижение. Второ. Зависимостта и подчинението на общата глава. Римляни 12 глава стих 5 казва И ние, мнозината, сме едно тяло в Христос и всеки от нас сме части един на друг. Тоест всички съставляват едно тяло, чиято глава е Христос, и всички са взаимно свързани една с друга части. Както е жизнено, важно и наложително примирението с Бога, единението с живота и вечната слава, същото се отнася и за зависимостта ни от Христос, главата, защото покаялият се човек не може да се върне при Бога и да влезе в присъствието му без посредника Христос. Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Четем в Йоанн глава 14, стих 6, и защото няма под небето друго име дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. Четем в Деяния на апостолите, глава 4, стих 12. За това свидетелства и 1 Коринтяни, глава 3, стих 11, защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос, а също и който има сина, има този живот. Който няма Божия син, няма този живот. Четем в първо послание на Йоан, глава 5, стих 12. Бог възвъстява от небето. Този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Четем в Матей, глава 3, стих 17. Като и постаса на единосъщната троица заедно с Бог Отец и Святия Дух, единствено Той е достоен и може да ни примири и съедини с Бога приемайки нашата човешка природа като част от своята личност, той става една плът с нас. А всички хора, които вярват в него и се покоряват на Христовият завет, са не само една плът, но също и едно духовно тяло и един дух, според 1 Коринтини глава 6 стих 17. Чрез връзките на духа, той ги е съединил с себе си в едно целокупно тяло. Нека обобщим – Завръщането на човека при Бога е неотменно условие за неговото блаженство, защото става неразривно свързан с Твореца, което е върховното човешко благо. За целта Божият Син приема нашата природа. Така се единява църквата със себе си, като изпълнява функцията на глава за тялото Христово и поражда общението на християните един с друг във вяра и братолюбие, за тяхното взаимно благословение, за свидетелство, но и в молитвата на Господ Исус в Йоанн, глава 17, стих 21. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мен и аз в теб, така и те да бъдат в нас едно. И стих 23. Аз в тях и ти в мен, за да бъдат съвършени в единство. И така, както има един Бог и един посредник между Бога и човеците, и една църква, съединена с Христос като Негово тяло, всеки от нас, който се стреми към спасение, трябва да е част от тази църква, а в рамките на тази църква, съединен с Христос и чрез Христос с Бога. Затова, извън това духовно тяло, тялото Христово, човешкото спасение е невъзможно. По какъв начин Христос е глава на църквата? Измеренията и аспектите на върховенството му. Христос е глава на църквата като водач и суверен. Той е също и животворящото начало. Христос ни управлява и ни дава сила. Той разполага с властта да ръководи, за което свидетелства Ефесяни глава 5, стихове 22 и 23. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Позицията на глава на църквата предполага върховна власт или правото да управлява. Неговото съвършенство е необходимото и достатъчно основание за встъпването му в това служение, а самото служение и позицията му дават правото да ръководи и управлява църквата. Когато изпраща своите служители и вестители да проповядват благовестието на света в неговото име, той се позовава на правото и пълномощията, с които е овластен. Даде ми се всяка власт на небето и на земята, четем в Матей глава 28 стих 18. Тази власт се изразява в следните конкретни действия. Първо, да постанови заповеди, на които да се подчинява неговият народ. Основното правомощие на един управляващ глава е законодателната инициатива. Сега, след като Христовото водачество и Господство представляват ново законно право на върховна власт, Придобито в качеството му на посредник за възстановяване на падналото човечество, установеният от него закон съответства на това право. Това е закон за възстановяване и обновление, закон на благодат, постановен в благовестието за спасението на човека. Същността на неговите наредби е вяра в нашият Господ Исус Христос и покаяние спрямо Бога, четем в Деяния на апостолите глава 20 стих 21. Без покаяние не подлежим на амнистиране. Без вяра не можем да се съединим с нашия изкупител, чрез когото наследяваме благословението. И тъй като това новоучредено право на господство има позитивно значение, за нас то е благодатен, а не разрушителен фактор за служението ни към Бога. Следователно, целият Божий закон, който е изцяло с етическа насоченост, все още има действена сила върху съвестта, както твърди Божието Слово. И тъй като никой няма правото да добавя или да отнема от Христовите заповеди, той ще ни потърси отговорност в деня на последният Божи съд. Според 2 Солунци, глава 1 стих 8. Второ. Да утвърди начина на поклонение. Христос е определил духовни практики и наредби за упражняване и организация на поклонението и ръководството на народа си, който трябва да пребъдва в дължимото благоговейно поклонение и покорство към своя Господ – Например, проповядването на Словото, тайнствата, формите на управление. Всички правила и предписания, които Христос е постановил за устройството и ръда в Неговата църква, трябва да се спазват неизменно и точно до пришествието Му. Утвърдената от Него система от заповеди и духовни задължения е най-доброто средство за запазване на Неговата слава и авторитет в света. Той ни е натоварил с огромна отговорност. Пред Бога, пред Христос Исус и пред избраните ангели ти заръчвам да пазиш тези заповеди. Четем в първо Тимоте глава 5 стих 21, пасаж в който апостолът разисква въпроса за църковната дисциплина. Той призовава в името на всичко свято да бъдат съблюдавани с посвещение и вярност Христовите наредби. Да пазиш тази заповед чисто и безукорно до явяването на нашият Господ Исус Христос. Четем в 1 Тимотей, глава 6 стих 14. Ученията са определени от Христос и не подлежат на изменение, поклонението да не се изопачава, да не се злоупотребява с дисциплината, като по този начин се обслужват частни или светски интереси. Трето. Да избере служители. Бог е определил служители, чието служение и дейност са подчинени на Христос и целта им е Христос – и той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, а други пастири и учители с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за съзиждането на Христовото тяло. Четем в Ефесяни, глава 4, стихове 11 и 12. Забележете, че не се споменават всички служители, например дяконите, а само свързаните с проповядването на Словото и изпълнението на духовните служения. Забележете също, че Павел говори за по-обичайни и по-особени служения. Апостолите да запишат Словото, пророците да свидетелстват за Неговата истинност, пастирите и учителите да го обясняват и прилагат. Обърнете внимание на израза «Христос даде едни». В качеството му на глава на църквата той е овластен да установи различни видове служения и служители. Той ги е утвърдил отначало и ще продължава да го прави, докато е необходимо. Крайната цел усъвършенстването на светиите, т.е. да ги подкрепи в постигането на окончателното освещение и съвършенство и за делото на служението. Всички тези църковни длъжности, подчинени на Христос, са само служения, не позиция на власт. Те се изразяват в дейност за благото на Христовото стадо, не във властване над Него – и накрая, най-значимата цел е да преобрази, да подготви вярващите да станат истински посветени членове на Христовото духовно тяло Църквата. Четвърто. Да утвърди и брани своят народ при изпълнението на всичко това да защити истинността на учението и чистотата на поклонението. Многократно, въпреки че поклонението и учението са запазили своята автентичност, Църквата е била в опасност от разпръсване поради суровите гонения. Следователно важен аспект от служението на Христос като глава на църквата е да съхрани истинността на учението, чистотата на поклонението и поставения трет на управление, което е единствено по неговите сили. Католиците обаче очевидно смятат, че това е невъзможно без световно видимо ръководство или наместник на Христос в негово отсъствие, също както Израил в старозаветни времена – Направи ни богове, които да ходят пред нас. Четем в изход глава 32 стих 1. Те имат глава във видимият земен свят, която заема Христовото място в неговото отсъствие. Това обаче е заблуда. След като седалището на папата е в Рим и той не може да изпълнява тези задължения без намесата на ръкоположените по места служители, защо Христос да не е в състояние да ръководи църквата от небето, седейки отясно на Отца, докато Той направи враговете му негово подножие? Нима е по-безсилен да управлява своето тяло, да запази и защити народа си срещу гонителите, които искат да изтрият от лицето на земята християнството. Нима има по-могъща личност от Исус Христос, на когото е поверена властта да съди всички, според Йоанн глава 5 стих 22. Писанието свидетелства и за неговата животворна сила. Главата Христос, от когото цялото тяло, снабдявано и сплотено чрез ставите и живите си, расте с нарастване дадено от Бога, според Колосяни глава 2 стих 19. Главата е коренът, който разпръсква жизнените сокове към всички части. Известен е изразът «Човекът е дърво, обърнато надолу». Следователно главата е коренът на това дърво. И така, Христос е извор на живот за църквата. Неговият дух поставя началото и в последствие подхранва единението на Христос с вярващите – Бог изпрати в сърцата ни духа на Сина си, според Галатяни, глава 4 стих 6. Той е откупен с неговата жертва. Според Тит, глава 3 стих 6, излям в сърцата ни чрез неговата власт и сила. Утешителят, когато аз ще ви изпрати от отца. Четен в Йоанн, глава 15 стих 26. Предаването става по силата на утвърдените от него наредби и свещенодействия. Словото – а всички ние, с открито лице като в огледало, като гледаме Господната слава, се преобразяваме в същият образ от слава в слава, както от Господния дух. Четем във 2 Коринтини глава 3 стих 18. И тайнствата, защото се кръстихме в един дух, да съставляваме едно тяло и всички с един дух се напоихме. Четем във 1 Коринтини глава 12 стих 13. За разпространението на Христовата вяра – а когато дойде онзи, духът на истината ще ви опътва към всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идващите неща. Той мен ще прослави, защото от моето ще взема и ще ви известява. Четем в Йоанн, глава 16, стихове 13 и 14. Духът идва при нас като при Христови части и като влияние от Христова страна и посредством тези части се разпространява из цялото тяло. Така, чрез духовното единение, което имаме с Христос, Той влага в нас оживотворяващия дух. Да пораснем по всичко в Него, който е главата, Христос, от когото цялото тяло сглобявано и свързвано чрез службата на всяка става. Четем в Ефесяни, глава 4, стихове 15 и 16. Духът не се дава на вярващият, а се получава чрез Христос. Първо се дава на Христос като посредник, а на нас единствено по силата на свързването ни с Божият Син, нашия Спасител. Духът е вътрешно и изцяло присъщ на Христос, а действието му в нас е за постигането на определени цели, т.е. в главата духът е иманентен, но в нас обитава по пътя на въздействието. Коя природа? Божествената или човешката определя встъпването му и изпълнението на това служение. И двете, защото служението му принадлежи в качеството му на въплатилият се Бог. Той е трябвало да бъде човек, за да има тъждественост на природата между главата и останалите телесни части. Следователно Христос и църквата споделят една обща вяра. Той става човек като нас и ние сме от неговата плът и от неговите кости – според Ефесяни глава 5 стих 30, а буквалният превод на английския текст е следният – «Кост от нашите кости и плът от нашата плът». Припомнете си колоса, който вижда на Вуходоносор в съня си, чиято глава е от злато, ръцете и гърдите от сребро, коремът и бедрата от мед, а краката и стъпалата – смес от желязо и кал. Четем в Даниил глава 2 – всички части от различен материал – във всяко тяло съществуват известни пропорции и сходство. Същото въжи и за Христовото тяло – църквата. Понеже децата са същества от общата плът и кръв, то и той, подобно на тях, взе участие в същото. Бог, който е трансцендентен и недосегаем, толкова далеч от нас, слиза на земята в личността на Исус Христос, приел човешката природа, за да се доближи до нас, да стане достъпен за нашите сетива и общения с Него, да ни насърчи и да очакваме милостта, Състраданието и отехата му. То е трябвало да бъде и Бог. Единствено Бог може да бъде глава на църквата и по отношение на управлението и на животворящата сила. По отношение на управлението да обърне внимание на всички ситуации, да изслуша всички молитви, да удовлетвори всички нужди да ни защити от неприятелите, да изисква пълно и безпрекословно покорство на своите заповеди, наредби и утвърден ред и практики, за да основем вечната си участ върху Словото Му. Псалм 45 стих 11 казва «Защото Той е господарят ти и ти му се поклони». По отношение на животворящата сила – никой друг не може да даде духа и да е жизнено начало за нас, защото единствено Бог е изворът на живота и Той го излива във всичко съществуващо. Заръчвам ти пред Бога, който оживотворява всичко. Четем в 1 Тимоте, глава 6 стих 13. Каквото и да мисли човек за обновения живот чрез Божията благодат, както при живота във вечна слава, то е единственият животворящ дух. Четем в 1 Коринтини, глава 15 стих 45. Тази чест не е дадена на ангелите, а още по-малко може да принадлежи на човека, защото само на Бога е присъща силата да въздейства върху човешкото сърце и да го променя. Защо църквата като тяло се нуждае от главата Христос? Всяка общност се нуждае от ръководство, което да гарантира оцеляването й. Това въжи особено за църквата поради многобройните и нужди и високи цели поставени пред нея. Удивителните привилегии, на които може да се радва опрощението на греховете, освещаващата благодат и предстоящата вечна слава. Опрощението на греховете Поради свързването и единството си с Него, който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем ние чрез Него праведни пред Бога. Четем във второ коринтини глава, 5 стих 21. Жертва за греха, за да бъдем оправдани и прияти от Бога освещаващата благодат чрез даването на духа. Не само Христос е споделил с нас човешката природа, ние също можем да участваме в святата природа, присъща на Христос. Четем в Еврея, глава 2, стих 11. Ние сме двойно свързани и сродни с Него, чрез Неговото въплъщение и чрез нашето новорождение. Предстоящата вечна слава Каквото е състоянието на главата, такова е и на телесните части – първо е прославен Христос, а после всички, които са Христови. Христос е поставен за пример, който църквата да следва, четем в Римляни глава 8, стих 29. С изключение на позицията на превъзходство и върховна власт, полагаща се на главата, християните трябва да бъдат прославени като него. Святите духовни задължения са непосилни за възможностите на човешката природа. За това се нуждаем от силата и действието на главата, както четем в Йоан глава 15 стих 5, за да можем да се покоряваме на Бога, да вярваме в Неговото име, да се отречем от най-съкровените и ценни за нас неща, да бъдем твърди срещу всички изкушения. Човешкият род се е опозорил и компрометирал в такава степен, че за Бога е невъзможно да повери честа си в ръцете ни, но е предал цялото богатство на благодатта в Христовите ръце за наша полза – както четем в Йоан глава 1 стих 16. За това свидетелства и Йоан глава 3 стихове 35 и 36. Отец обича сина и е предал всичко в неговата ръка. Който вярва в сина, има вечен живот, а който не слуша сина, няма да види живот. Бог не ни е изоставил да се справяме със свои сили, отделени от него – той е положил всичко необходимо за нашето благополучие в Христовите ръце, така че съединени с Него да получим необходимата сила, благодат и дарове на Духа. Отец ги е поверил на Христос, а не на нас. Затова можем да придобием единствено упрощението, благодата и славата, които имаме в и чрез Божия Син. Практическо значение едно. Да ни разкрие в каква степен сме задължени на Бога за оказаната ни от Него чест – а именно Христос да бъде нашата глава. Христос превъзхожда ангелите и в иерархията, и по съвършенството на Личността Си, но никъде не е назован тяхна глава, както спрямо църквата. По отношение на въздействието и животворната сила, Той не е тяхната глава. Можете да кажете, че Той ръководи и направлява ангелите, но посредническата роля на Христос се обославя от грехопадението на Адам. Защото Христос никога не би станал посредник, ако Адам не бе паднал. Христос се е жертвал за тези, които ще спечелят изобилни благословения чрез делото му, а върховен израз на тази саможертва е смъртта му. Никъде писанието не твърди, че Божият Син е умрял за ангелите. Практическо значение 2. Да ви убеди да осъзнаете и приемете, че Христос е главата на църквата. Ние трябва да проповядваме Христос като Господ, според 2 Коринтини, глава 4, стих 5. Вие трябва да го приемете като Господ, според Колосяни, глава 2, стих 6. Вие трябва да го приемете като Господ, според Колосяни, глава 2, стих 6. Изисква се съгласието ни. И Бог, и Църквата са го въвели в това служение. Бог чрез своята власт, а Църквата чрез своето съгласие. Ние доброволно приемаме неговото превъзходство и му се покоряваме, признавайки зависимото положение и подчинението си. Бог привлича хората към Христос и му ги поверява, а на тях им дава своя син, според Йоанн глава 6 стих 44. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Всички, които са достатъчно близо да чуят, разполагат с начините да потърсят тази благодат и усилията им ще бъдат възнаградени. Бог не натоварва хората с неблагодарна работа. Вършете своето духовно служение според завета, сключен с него чрез християнското кръщение, тогава трудът ви няма да е напразен. Според Деяния на апостолите, глава 2, стих 39. Практическо значение 3 да ни подтикне към самонаблюдение и самоанализ. Ако Христос е твоята глава, а. Трябва да имаш правилното отношение с Христос, да бъдеш член на духовното му тяло, акт, осъществен чрез вярата и покаянието. б. Никой не може да е истински член на Христовото тяло, ако не е получил животворящата му обновяваща сила, според Римляни глава 8 стих 9. Не е достатъчно да си член на някоя от църквите или християнски общества по земята. Вярващите, които са се присъединили с него, имат неговият живот и даровете на Божията благодат според мястото и ролята си в тялото. Християните притежават даровете на духа, недостъпни за езическият свят, например познаване на тайните на благочестието, способността да изявяват небесните истини, както четем в Евреи глава 6 стих 4. В. Ако Христос е нашата глава, трябва съзнателно да изпълняваме вменените от Бога отговорности като покорство. И защо ме призовавате, Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Четем в Лука, глава 6, стих 46. Понеже, които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Четем в Римляни, глава 8, стих 14 10. и себеотричане. Христос пожертва смъртното си тяло за благото на своето духовно тяло. Той отдаде живота си за нашето спасение, за това да посветим всичко наше за Неговата слава. Самото естество ни учи да вдигаме ръцете си, за да предпазим главата си. Г. Преобразяването и уподобаването на Христос. Който казва, че пребъдва в Него, е длъжен да постъпва както е постъпвал Христос. Четем в първо послание на Йоанн, глава 2, стих 6. Д. Ако принадлежите на това духовно тяло, ще се изпълвате с любов и грижа. Практическо значение 4. Нека да бъдем победители в Христос, главата на Църквата, да се оповаваме на Него. Можем да се позовем на два основни довода за това. Неговата вездесъща мощ и Неговата милост и съчувствие. А. Неговата вездесъща мощ. Той може да ни даде живот, сила, здраве да ви даде според богатството на славата си да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Четем в Ефесяни глава 3 стих 16 и подкрепени с пълна сила съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълго търпите всичко с радост. Четем в Колосяни глава 1 стих 11. И бе Неговата милост и съчувствие. Христос е съпричастен на нашите немощи, защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Четем в Евреи, глава 4 стих 15. Главата промисля и се грижи за частите на тялото си.